Книгите на Ездра и Неемия. В съвременните издания на Библията това са две отделни книги, но изглежда са били разделени по-късно. Първоначално са били една книга, дело на един и същ автор. Години по-рано вавилонската войска е разрушила Йерусалим и неговия храм и е отвела хиляди юдеи в заточение. Действието сега започва около 5 десетилетия по-късно, когато част от жителите на Йерусалим се завръщат и започват да възстановяват града си и живота си. Сюжетът проследява отблизо 3 души, които ръководят възстановяването. Единият е Зоровавел, вторият е Ездра, а третият Неемия. Книгата е структурирана около делото на всеки от тях. Зоровавел повежда към Йерусалим голям брой хора с цел да съградят храма. Около 70 години след него се прибира и Ездра да преподава Тората и да възстанови юдейската общност. А след него се завръща и Неемия, чието призвание е да издигне наново стените на града. Всеки от трите разказа има сходен формат. Първо, Бог подбужда съответния персийски управник да изпрати някого от тримата в Йерусалим и да го подкрепи с ресурси. После всеки от тримата се сблъсква с препятствия и успява да ги преодолее, но с антикулминация, която ни озадачава във всеки от трите случая. Да ги подхванем сега от начало. Разказът започва с указ на персийският цар Кир. Подбуден от Бога, той позволява на изгнанниците да заминат за Йерусалим и да възстановят храма. Авторът уточнява, че това е изпълнение на предсказаното от Йеремия, че един ден пленниците ще се завърнат в Йерусалим. Сега, краят на заточението би следвало да подбуди надеждите ни, че скоро ще видим изпълнението и на други пророчески обещания. Очакваме Месията от рода на Давид най-сетне да се възцари. Очакваме обновяването на храма, където присъствието на Бога да бъде сред хората. Очакваме и да видим как царството на Бога служи за благословение на този свят според обещанията му към Авраам. Та именно с тези надежди на ум сега насочваме поглед към делото на Зоровавел. Името му означава посаден във Вавилон. Роден е в далечната вавилонска земя, а сега предвожда голяма вълна свои сънародници, които се завръщат в Йерусалим. След като се установяват, те издигат олтар за жертвоприношения и работят по новия храм. Полагането на основите, а по-късно и тържественото освещаване са вълнуващи мигове. Също както на времето е имало посвещение на скинията, а след време и на първия храм. Именно в този миг всички очакват Бог да се спусне в огнен облак и да ги осени с присъствието си. Но това не става. И докато едни се радват и възклицават за новата сграда, по-възрастните хора, които помнят първия храм на Соломон, ридаят на глас. Нищо общо със славното минало, нито с надеждите за бъдещето. И тук ставаме свидетели на първия необичаен конфликт в разказа. Внуци на хора от Северното царство Израил, които не са били отведени в плен и междувременно са се заселили около Йерусалим, идват да помогнат в градежа на храма. Но Зоровавел ги отпраща. Вие не може да строите храма на нашия Бог, отсича той. Така, разбира се, възниква конфликт, който в последствие се разрешава. Но случката е противоречива, понеже от край време пророците са си представили как един ден израилевите племена ще се обединят и заедно с хора от цял свят ще се стичат за поклонение пред Бога на Израил в новото царство. Моментът определено изглежда като антикулминация. В следващия раздел прескачаме около 70 години напред и се запознаваме с Ездра. Той е водач сред заточените израелтяни във Вавилон, добре познава Тората и я преподава. Та персийският цар Артаксеркс му дава позволение да поведе към Йерусалим още една вълна пленници. Ездра се заема да подбуди духовно и обществено обновление у народа. И всички се надяваме да го видим, но тук стигаме до второто разочарование в този разказ. Ездра научава, че някои от завърналите се в първата вълна юдеи са се изпоженили за хора, които обитават земите около Йерусалим. Някои от тези местни хора не са израелтяни, а други почти сигурно са. Тогава Ездра се позовава на древната заповед в Тората, че Израил трябва да е свят народ, отделен от жителите на Ханаан. После заявява, че хората около Йерусалим са досущ като ханаанците и ще покварят завърналите се от плен. Разстроен от всичко това, Ездра принася молитва за покаяние, след което свиква на събрание всички водачи и въвежда указ за развод.
според който тези бракове трябва да се анулират, а жените и децата да бъдат отпратени. Постановлението обаче се изпълнява само частично. В списък се изброяват мъжете, чието бракове се анулират, и цялата случка е много странна, по редица причини. Първо, решението на Ездра не е по заповед от Бога. Настояването за указа идва от иерусалимските водачи. Второ, техният съвременник, пророк Малахия, действително призовава Израил към чистота, но наред с това изтъква, че Бог е против разводите, а отзвуците от този не до край обмислен указ и тук довеждат до нещо като втора антикулминация. И така стигаме до следващата част за Неемия. Той е израелтянин, който служи в двора на персийския цар. Когато научава, че стените на Иерусалим са все още в руини, той принася молитви, а после Артаксеркс му позволява да замине и да ги възстанови. Персийският цар дори му осигурява охрана и ресурси, а когато започва градежа на Иерусалимските стени, Неемия на свой ред среща съпротива от хората, които са обитавали тези места по време на плена. Напрежението в разказа отново се покачва. Техният съвременник Захария пише, че като столица на Божието царство, новият Иерусалим ще бъде град без стени, че присъствието на Бога ще го опасва и че към заветният народ ще се присъединяват хора от цял свят. Ала Неемия сякаш се води от различни подбуди. Той заявява на местните хора около града, че нямат място в Иерусалим, и разбира се, това провокира враждебни отношения. И така, макар че Неемия успява да осъществи своята визия за града с почтенност и смелост, налага им се да градят стената с въоръжена стража, ние се питаме дали не е имало как да се подходи по различен начин. И така стигаме до заключението, което е разделено на две части. Едната е насърчителна, но втората не толкова. Ездра и Неемия обединяват сили, за да предизвикат духовно обновление сред народа. Събират завърналите се изгнанници за голям празник. 7 дни четат и преподават Тората пред цялото множество. Заедно отбелязват древния празник на шатрите, с който се припомня за верността на Бога при избавлението от Египет и прехода из пустинята. Публично се изповядват грехове, подновява се заветът и се дават обети за вярност към Божиите заповеди в Тората. Организират се големи празненства в храма и по стените на Иерусалим, а ние си казваме, че преломният момент най-сетне е дошъл. Но уви, не е така. Книгата завършва доста унило. Неемия прави обиколки на града и установява, че хората изобщо не изпълняват заветните си обещания. Първо, делото на Зоровавел пропада. Храмът остава недовършен и се обслужва от хора без нужната подготовка. Второ, усилията на Ездра също не са довели до големи реформи. Хората масово нарушават Тората, не спазват почивния ден. И на всичко отгоре трудът на Неемия също се подкопава. Покрай стените се разпъват пазарски сергии, шабат масово не се зачита. И затова Неемия изпада в ярост. Бие се с хората, дърпа ги за косите и им крещи да спазват Божиите постановления в Тората. А заключителните му думи са молитва Бог да го помни и че поне се е опитал. И така книгата завършва. Доста странен финал. Но сякаш не сме толкова изненадани, нали? Тези няколко разочароващи описания сякаш нарочно са вплетени в повествованието. И тук възниква въпросът. По какъв начин тази книга се вписва в цялостния сюжет на Библията? Нали помните? Разказът започна с големи надежди за появата на Месията, издигането на храма и установяването на Божието царство. Но нищо подобно не става. Израелтяните са се завърнали в обещаната земя, но духовното им състояние е същото както преди заточението. Ездра и Неемия полагат всячески старания, но техните реформи така и не съумяват да достигнат до основния проблем – човешкото сърце. Тоест, сюжетът на тези две книги подчертава същата нужда, за която говорят Йеремия и Езекиел. За да могат да обичат Бога и да го следват, хората се нуждаят от пълно преобразяване, т.е. от ново сърце. Да, текстът завършва озадачаващо, но така ни подтиква да прочетем и другите библейски книги с мъдрост и пророчества, за да проследим как Бог ще изпълни заветните си обещания. Но за сега, ето за това става дума в повествованието на Ездра и Неемия.